От днес пишем енергийната история на община Пазарджик. Дадохме началото на един дългосрочен и мащабен проект – Пазарджик Соларен град. Това заяви пред телемедия кмета Тодор Попов. Даваме начало на този важен за нас проект, който вече от 2 години го говорим и го подготвяме. А това е изграждането на мощностите на Solar City Пазарджик. И днешният ден е повод за изключителна гордост, защото имах възможността да го кажа, сега пак ще го повторя. Сега почва най-лесната част от проекта, самото изграждане и поставяне на панелите и на всички тук необходими съоръжения, които да обезпечат този проект. Най-трудната дейност е на финала, т.е. след около 10 дни ще финализираме всичко, защото за да се случи този проект бяха ангажирани десетки институции, лица, фирми, хора, които бяха коректни и лоялни. На първо място, разбира се, да поздравим нашия лоялен партньор EVN, който ни е най-стратегически и важен партньор. Тодор Попов отчете, че с реализацията на този проект община Пазарджик няма да плаща за електроенергия, а средствата ще бъдат насочени за намаляване на данъци, подпомагане на млади семейства, даровити деца, култура и спорт. Всичко това го правим без общината да се ангажира с 1 лев общински средства. Така че това също е иновативно. Още повече днес е исторически ден, нали? Пишем история, само че национална история, защото ставаме първата община, която прави такава инвестиция в соларен парк. И който соларен парк ще бъде в полза на общината чрез неговата дейност, т.е. продажата на електрическа енергия и ще ни компенсира тези средства, които ние разходваме, поне за 25 години напред, колкото е и гаранцията на всички тези панели, които ще сложим и още на всички тия съоръжения. Така че това наистина е исторически момент. Без капка куртуазия го казвам. Кмета Попов заключи, че се предвижда соларния парк да заработи до края на месец септември.